Господин Драганов, много ми е приятно да разговарям с вас. Няма как да не ви попитам след толкова вълнуващ за България и за света ден. Дара спечели Евровизия. Какво е вашето мнение? Според вас тя как стигна толкова надалече, толкова високо? Казват, че има хора, които са целунати от Бог. И аз винаги съм вярвал много дълбоко и искрено в това. Бог знае защо ни е създал. Това го пише в Библията. Бог е създал Дара, за да властва на сцената и да покорява хората. От нейното сърце блика толкова любов. Любов към това, което прави. Тя е не дарена с самочувствие, а дарена с божествения дар да завладява сърца, да покорява публика. И това се вижда още от първите изстъпки на голямата сцена. От онези кадри, които можем да открием в виртуалното пространство, където тя прави своите първи опити в изкуството на сцената на X-Factor. По-късно във времето, още с първия голям хит "Какво не чу", Дара предизвика много сериозно вниманието не просто на младите хора, с чийто ритъм пулсира нейната музика, но и на всички, които следят процесите на развитие на българската музика. И нямаше как да не предположи човек, че това момиче го чака истински голямо бъдеще. Дара мечтае да стъпи на сцената на Евровизия. Тя спечели със силния си дух, защото таланта е нещо много важно, но всички български изпълнители, които са стъпвали на тази сцена, знаят, че ти буквално губиш ума и дума, когато се окажеш на тази сцена, под светлините на толкова много прожектори, в обективите на толкова много камери и най-вече пред толкова много публика. Ако за миг си дадеш сметка, че в този миг те гледат 100 милиона души в целия свят. Дара има дух, Дара запази самообладание, Дара преодоля хейта, с който я изпрати България на Евровизия. Тя не се обиди. Напротив, амбицира се да покаже на всички на какво е способна и показа на какво е способна. Възхищава ми се като човек и след това като на артист, защото тя е голям артист. И тепърва има да се развива и да показва според мен още много повече от това, което до тук сме видели от нея. Сега пред България стои голямото предизвикателство да е домакин на Евровизия. Смятате ли, че нашата родина ще се справи с това предизвикателство? Аз съм оптимист и ми се иска да вярвам, че тя ще се справи и няма как да не се справи, защото така или иначе победата е наша. Евровизия през 2027 година ще бъде тук. Дали в София, дали в Бургас, дали в Варна, дали в Пловдив, тя ще бъде в България. И това ще бъде едно събитие, което ще предизвика огромен интерес към страната ни. Ще ви издам една тайна, не знам дали вашите зрители вече са успели да разберат, но за тази годишната Евровизия са продадени около 100 000 билета. Защото Евровизия не е само това, което ние виждаме по телевизията. 2 полуфинала и 1 голям финал. Продават се билети за репетиция, за генерална репетиция и за спектакъл, който се снима и излъчва директно по телевизията. Така че 9 концерта в тази препълнена зала и 100 000 души. Само 100 000 души от целия свят ще дойдат тук, за да гледат спектакъла на живо. А още колко акредитирани журналисти, а още колко хора от екипите на изпълнителите, защото най-малкият екип на един изпълнител от Евровизия е 10 души. Представете си колко държави по 10 души. Това е една огромна армия от хора, за която ние всички трябва да бъдем гостоприемни домакини. За всяка една група се грижат доброволци. Тепърва трябва да намерим и в България хора с горещи сърца, които са готови про-боно да подкрепят идеята за това страната ни да блести пред очите на цяла Европа и на целия свят. Така че това е една много голяма, много сериозна отговорност. Аз съм бил част от екипа, който отразявал българското участие в Евровизия години наред, не просто водещ на националните селекции и класации. И от собствения си опит знам, че това е нещо, което изисква много голяма отговорност и вече трябва да започваме да се готвим за това, което ни чака след години. Смятам, че думите ви ще променят мнението на песимистите, но определено музиката ни обединява. Песимистите не трябва да ни интересуват, защото нямаме време да си го губим с тях. Ние живеем днес, тук и сега. Имаме един живот на този свят. И ако не го изпълним с радост, ако не го изпълним с обич, ако не го наситим с много емоции, които да ни доставят радост и да ни правят щастливи, за какво сме на този свят, за какво живеем?
Така че изобщо да не ви пука, че край вас има песимисти. Не ги забелязвайте. Чакайте Евровизия и се чувствайте банга-ранга! Банга-ранга определено е положението завладя целия свят, но показа Банга-ранга, че музиката ни обединява. Днес е на едно събитие в Айтос, което е определено Още събира. веднъж ще ни обедини музиката, този път по повод на едно страхотно знаменателно събитие. 30 години аз не мога да повярвам, защото тази прекрасна група е била гост още в предаването Чай! Разбира се, бивианчета, които вече са много пораснали. Аз съм приятел на училище Христо Ботев и съм имал възможност да бъда с тях и на други празници. Поканата е много голяма чест. Обичам Цвета, защото Цвета е като дара. Бог знае защо е създал, но и тя го знае. И тя раздава сърцето си, раздава своя талант, раздава цялата си грижа на подрастващите, които растат с обич към изкуството. Не е задължително да станат певци, но те задължително ще станат. Аз вярвам дълбоко искрено в това. Всички те ще станат, а онези, които са пораснали вече, са станали хора, които уважават, ценят таланта, усилията, старанието на всички край себе си. Много ви благодаря за този разговор. Искам да пожелая много здраве и щастие на всички ученици от училище Христо Ботев. Всеки един от тях трябва да намери своят път в живота, да намери онова, което го кара да се чувства щастлив и онова, което събужда в него емоции, държи духа му гордо изправен. Така успехът ще бъде не само негов личен, какъвто е успеха на Дара, но успех за всички край него, успех за Айтос, успех за България. Благодаря ви, за мен беше чест.